новости. Междувременно и четат темата, поради която сме ги поканили. Кредитния бум на пазара на жилища продължава с пълна пара и през октомври, първият месец на действие на новите мерки на Българската народна банка, насочени към кредитополучателите. От самото начало управителят на Централната банка Димитър Радев предупреди, че целта не е да се слага спирачка на кредитирането, но в случая данните не показват дори сигнал за някакво движение в посока на охлаждане. Дори обратното, става дума за максимално ускорение. Годишният ръст на жилищното кредитиране се ускорява до 26,5%, най-високото му ниво през последните, забележете, 15 години, т.е. след глобалната финансова криза. Това сочи паричната статистика на БНБ към края на месец октомври. Иво Димитров, кредитен консултант, заедно с също кредитния консултант Елена Михайлова са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя отново в нашото студио. Здравейте. Сега този процент 26,5%, най-високо равнище през последните 15 години на жилищното кредитиране. Добра новина ли е? Аз не съм очаквала да няма такъв ръст и този месец, тъй като виждаме, че тази година също ще е рекордна като резултати и сравнение с всички предишни. Няма как едни мерки, които са приети от 1 октомври от БНБ, да окажат влияние толкова бързо върху пазара. Тоест не защото те няма да покажат влияние и да има ефект от тези мерки от 1 октомври, тези нови правила, така наречени за кредитиране, а по-скоро не е минало достатъчно време, за да се задейства ефекта от новите правила? По мое мнение да, защото октомври и ноември месец за мен винаги са били едни от най-силните месеци, в които се усвояват най-големи обеми кредити. Още повече, че един ипотечен кредит отнема около 30 дни, за да се одобри и да се приключи сделка по него. Така че рано е още да съдиме за мерките дали имат ефект. Господин Димитров? Абсолютно вярно съждение. Всички мерки, които БНБ предприемат, тя си върши чудесно работа. Тук добрата новина е, че все още има правомощие да го прави и го прави по най-добрия начин. Минималните задължителни резерви, които се увеличиха с 2% миналата година, от 1 октомври задължителните мерки за кредитиране, задължителното условие за кредитиране, коментирахме ги вече. В сила е вече и въпросния капиталов буфер, който обаче знаете, че няма изненада. Той се приема всяко 3 месече, като влиза в действие година по-късно. В този смисъл, за размера му и за дата, в която влиза в действие, знаем от октомври миналата година. И банките са си направили своите разчети, няма изненадани, всичко е както трябва. Сега очаквахме наистина охлаждане, обаче, както прочетох и в информацията, която споделяме на нашите зрители, няма и дори помен от някакво захлаждане. Има ли нужда на практика обаче от такова, с оглед и икономическата обстановка и в страната, и това, което се случва в Европа, защото сме обвързани с Европа и с Европейската централна банка? Много скоро очакваме да станем и член на еврозоната, още повече. Охлаждане може да видим, може би, до година. Тази година началото, средата? По-скоро към средата. Да кажем, че БНБ може и да предприеме нови мерки. Очакваме нещо подобно, така че може би те ще окажат влияние по-скоро средата на другата година. За тази година ръстовете ще са големи и няма как, пак казвам, един кредит. Ние в предварителните договори всички знаем, залага се 45 дни за завършване на сделка. Няма как мерки, които са приети 1 октомври, да окажат толкова бързо влияние. Охлаждане, не бих казала, че има нужда да се постигне, но би било добре за пазара. Той сам се регулира, така или иначе. Пазара изкарва, мен много ме радва, не знам и ти ще споделиш, че клиентите вече идват с много повече подготвени, с повече събрани парички, с по-голямо самоучастие. Вече не излизат хора, които както преди идваха и казват, нямам нито един лев спестен, искам да изтегля кредит 350 хиляди. Господин Димитров, покрай думите на госпожа Михайлова, дайте да поразширим малко и да излезем от само вашата експертиза, а да влезем малко в разсъжденията като чисто гражданско мислене. Защо в момента всъщност говорим за това как се очаква някакъв вид стагнация по отношение на дори имотните сделки, а в момента виждаме съобразен ръст, да не казвам бум, защото може би тук вече ще сгреша, но ръст на жилищното кредитиране? Имаме двуцифрен ръст, рекорден и така нататък. Добре. Тук няма лоша новина, тъй като ръст на имотите, на сделките, на цените на имотите в България е продиктуван единствено и само от здравословно търсене. Това са първи сделки
над 90% от сделките са първи сделки. Тоест, това са сделки, за които стоят конкретни нужди, мечти, капризи, ако щете, без значение на конкретни хора. Нямате спекулативно търсене. В търсенето не участва държавата с някакви стимули, примерно, каквито има в други държави. Нямате и развит вторичен пазар, който допълнително да налива масло в огъня, както се казва. Имам предвид разни деривати, игра с портфелите от ипотечни кредити и така нататък. Имате здравословно търсене от първа ръка. Да, притеснителен е до някъде въпросният двуцифрен ръст. Може би всъщност единствено само това е причината БНБ да приема тези мерки. В края на годината, както каза и колежката, това е най-силният период годината традиционно. Мерки от 1 октомври усеща се, свидетели сме, поименно знаем вече ефекта от тях, реално се отразят на пазара. Добре, и към финал имаме госпожо Михайлова, ако трябва, обичам, когато ни гостувате, да даваме и практичните съвети на нашите зрители, т.е. да има и при нас резултати и ефект от този разговор. Какво бихте ги посъветвали? С оглед на това, че видимо има интерес към имотните сделки, те не намаляват или поне нямаме такива конкретни данни към днешна дата. Имаме напротив данни за ръст на жилищното кредитиране. Какво трябва да имат предвид? Да си направят добре проучването на цените на пазара, на районите, в които гледат, да работят с качествени хора в всяко ниво, смисъл и с брокер на имоти. Вече да си купиш имот без брокер е много трудно, всички знаем, както и да си направят много добре кредитната консултация и то предварително, преди да тръгнат да търсят имот. Защото по този начин ще бъдат подготвени за една сделка, която няма да им натежи и във времето ще се изплаща редовно. Господин Димитров? Абсолютно съм съгласен с това, че правилният подход при покупката на имота да се тръгнат от парите. Тогава човек осъзнава и какво го очаква и много по-рационално тръгва да прави тази стъпка и да търси адекватен имот, който му е по силите и възможностите. Задължителна е предварителната консултация. Това спестява много време, нерви и пари на всички участници в процеса и най-вече изненадите за клиента, които могат да бъдат и доста неприятни финансово. Благодаря ви много за този разговор и както говорихме с вас при последната ни среща, когато вече бяха влезли в сила току-що правилата за кредитирането, новите правила на БНБ, всъщност успокоихме хората, че тези нови правила не означават, че те няма да получат кредит. Напротив, има начини, има компромиси ли да ги наречем, как да ги наречем? Изключения за много хубави. Защото имаме таван на финансирането, да, обаче то се компенсира и балансира през друга възможност. Точно и така нататък, и така нататък. Точно така и няма невъзможен кредит, стига да си се подготвил наистина предварително с информацията и да си готов да отделиш средства, с които да влезеш в сделката. Мерките имат за цел именно да откажат на този етап от пазара, да отсеят пазара от в добрия смисъл на думата, от най-рисковите играчи. Увеличавайки изискването за самоучастие, намалявайки срока на кредита, всъщност математически постигате този ефект. На пазара или достъп до финансиране имат по-високо профилни клиенти. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря ви, че бяхте тук. Надявам се, сме били полезни и на вас, уважаеми зрители. А след малко, след кратката рекламна пауза, поглеждаме към политическия хоризонт, където се появи нов политически проект. България може на Кузман Илиев. Очаквам Кузман Илиев тук в студиото веднага след кратката рекламна пауза.